Trecova? 900-та не е правена, ама после е запалена 25-та. И обновуваме 900-та. Ови е од Андевиле, цитачите од... Нече го... Не е од Анде, од Калич. Од Калич? Да. Колко е точно, Маре? Колко е сега? 3 минути, 2 минути. Па почекай. По 12 точно ли е почва? По кои са цели? Яви се на 7 евро. 20, 10. По 7 евро. Окей, да се подкача малко и сликам си. Докторе! Hajde, doktor. Hajde. Hajde, bebe. Hajde, bebe. Mera ti je kaži ti si na 12. Hajde, more.